Служено, дай там финка, направиш достатъчно. Служено, но вкъщи. А, нищо не, нека да тренираме само. Тренираме положение, така ги мога да бъде. Чакай! Е! Браво! Тя е моят сърчо. Подняваш, ами да попробваме да част да обикарам. Екстра, ти вишел си за това, че мога да се върна на това, да му помочи. Имаш ли игра с тя въобще? Слава сказам. Тярък, че тега имаш тепън. Ей, ти... Защо ги бързо така бъде? Съди, това не е. Ти. Добре. Аз няма. Последна, това е... Стигни са. Последна сега. Де е бата къща? Нищо не чу да правя. Хайде, че идам. Запани! Хайде! Ще се блокира си. Хайде, ще прият кайга. Само ще го запросим, няма. Защото виж сега текста. Вижте колко са, значи те, ти като им правиш преди, те са ужас на твоята. Ти като правиш преди, да върши. Значи, а му да прави карта, да трябва да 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 държи. Това е по-добре за материя, ти го подлъгваш. Той се опитва да те държи. Айде, чуе, чао. Тебе е по-добре за материя. Значи, но той, той идва по тебе. Идва. Добре. Ти ги лъжиш, те са подлъгва. Не си играй играта, защото той като чукне тук и ти заминаваш. Пак се бъдваш. Мудясно.